Идеалната компостна купчина има един фактор, който трябва да се следи, и това е размерът ти. Тя не трябва да бъде по-малка от 1 метър. И не трябва да надвишава метър и половина. Защо? Защото когато имаме компостна купчина, която е под 1 метър, процесите на гниене се забавят, защото тя не може да поддържа температурата, която е необходима. А когато имаме купчина, която е по-широка от 1,5 метра, тогава пък в средата на купчината започва анаеробно гниене и се отделя повече метан. Това е така, защото в такава натрупана биомаса кислорода може да прониква долу-горе на около 70 см в дълбочина. В идеалната компостна купчина редувате изсъхнала биомаса с зелена биомаса, да кажем прясно косена трева, току-що откъснати зелени растения от вашия двор и малки количества почва или животинска тор, които действат като мая на компоста. И така продължавате да редувате отделните части на компост. Това гарантира бързото разграждане на биомасата, която сте сложили вътре в компоста и означава, че само за няколко месеца ще имате компост, който е готов за употреба. Ако все пак ви мързи да правите тази по-сложна идеална схема, може да трупате както искате компостната купчина. Единственото, на което ще се отрази на крайния резултат, е само времето. Иначе ще имате при всички положения една добре огнила маса, която може да ползвате за компост. Може би не с еднакви показатели, както това, което ви показахме, защото тук ще имате идеални съотношения на основните елементи, необходими за растенията. Но въпреки всичко ще бъде компост, който ще бъде отличен за използване и който няма как да бъде предозиран в градината. Последни напъни преди заземяването на градината. Компост. Правенето на компост с високо съдържание на азот изисква да оберем растенията, докато са още по-зелени, за да може да ги сложим по-надолу в компостната купчина, където при гниенето те ще успеят да запазят по-голямата част от азота, който е в растението. Хвърляме всичката зелена маса на тази купчина. Това не е идеалната компостна купчина, но пък е мързелив вариант да си направим не лош компост. Другата пролет вероятно ще бъде окей. И да не е на 100%, кокошките ще се радват на всяка бълболечка, която се е завъдила вътре. Накрая просто преместете само малко от по-сухите неща върху зелената маса, която разположихте, за да позволите гниенето да се получи под тази купчина. Изисква известно усилие, но на пролет това ще ви се отблагодари. Тук, докато отравям тази полуизгнила материя, може да се види вече готовия компост, който изглежда разкошно. Ако човек иска да бъде много фин, може леко да го пресее и да отбели недоогнилите по-едри части, но като цяло заровени в лехите, в този вид, те ще се разграждат постепенно, богати са на бактерии, богати са на живот и това е един прекрасен компост за плодородна почва. Ако имате достъп до някаква животинска тор, това е още един страхотен елемент в компостната купчина, който може да ви свърши отлична работа, защото животинската тор съдържа много бактерии, които помагат на разграждането на компоста. В случая аз си гледам кокошчици и това е основно торта, до която имам достъп. Така че използвам тяхната прясна тор сега в началото на сезона. Иначе ако смятате скоро да използвате компоста, не използвайте прясна тор, трябва да бъде отлежала. Но понеже сега е есен, изсипвам всичко, дъждовете ще отмият надолу бактериите
и това ще ускори значително процеса на гниене на тази чудесна компостна купчина.